момента се намирам на пасажирската седалка на Porsche 911 992 GT3 Touring, което е нормалната GT3, или по-скоро ненормалната GT3, защото нормалната идва стандартно с голямо задно крило, а тук е без него. Все пак има спойлер, който излиза автоматично, но нашият инструктор Пол Робинсън, мисля, че беше Ралф, колегата Ралф Петров, колега и приятел от Autobild, който ме вози в момента, Пол Робинсън ни каза, че тази кола има 150 кг по-малко downforce, казано чист български, или притискателна сила, което в момента нас не ни притеснява по никакъв начин, даже мен конкретно във всякакви условия не би ме притеснявал, защото бих предпочел този модел пред другия. И защо не ни притеснява? Защото се намираме в ето това нещо, което е някъде в центъра, може би, или околностите на Прага, където Porsche ни поканиха да караме някои от техните модели и за по някаква причина се случи така, че ние българите двамата ни се паднаха най-хубавите коли. Не че има лошо Porsche, но сутринта, т.е. в момента ще караме GT3 туринга, а следобед се мятаме на Taycan Turbo S. Така че 150 км в едната посока, там ще идем и се връщаме обратно. Ще се повози малко и после ще седна зад волана и ще ви кажа как се усеща GT3. Ето колата е отвънка. Агате Грей се води цвета и е много як. Не знам дали заради самия цвят или просто колата е готина. Искам да видите на колко разстояние седи колата от асфалта. Някъде около 3 пръста буквално. 911 GT3 Touring. Защо спряхме тук с Рав? Защото в момента се прави car-to-car, така наречената заснемане от Сарадо, професионален фотограф, който Porsche са наели с други автомобили, и чакаме нашия ред да ни направи снимки с това прекрасно GT3 Touring. Сигурно знаете, със сигурност знаете, защото гледате канала. Двигателят отзад 4 литров, атмосферен, и за щастие Porsche продължават да го произвеждат. Не в много модели, в 911 го има, в 718-ките го има, в блока е същия, само че малко по-различни са частите, 4 литровия. И все още съществува, което е супер, защото тези неща са на изчезване. Да се надяваме, че с e-fuels горивата, т.е. еко-горивата, които Porsche заедно с Siemens и още една фирма беше в Чили произвеждат, ще удължат живота на този мотор, защото е страхотен. До 9000 оборота се развърта, 510 конски сили, като туринга може да бъде с ръчна скорост на кутия, може да бъде и с автоматик, т.е. с PDK. Нашата кола е с PDK, макар че прилича малко на ръчна скорост. И какво се вижда под капака? Почти нищо всъщност. 4.0 и два вентилатора, малко прилича на задната част на компютър, или по принцип на компютър, масло се налива тук, Porsche Mobile. Тази част се отваря, както виждате, а следващата част, ето тази, е спойлера, който се дига при определена скорост. Не е голямото фиксирано крило на нормалната GT3. И в случая колата е с Exclusive Lights, което означава, че тази лента, когато не свети, е прозрачна, а не е стандартната червена. Друго нещо, централен ауспух, дифузьор, много як Porsche, Volkswagen, т.е. заводска кола на Porsche. Черни спирачни апарати, не е с керамичните дискове, с стандартните, и е с джанти в неодим, се казва този цвят. Са доста готини. Там, сега ще минат покрай нас, ще видите Taycan Turbo S с панамера, от която виси Радо и снима така наречените car-to-car сцени. Малко инсайдс, както се казва на чист български, от снимачния процес. Юху! Космически изглежда. Ето е панамерата. Време е за car-to-car снимки. Това, което се случва в момента, за пръв път го снимам, е как правиме
проследяващи кадри, т.е. прави ги Радо, от багажника на Панамерата, Ралф Кара. Аз записвам видео и ще снимам с фотоапарата как Радо снима двете коли. Което е... Не съм го правил сега със сигурност това нещо. Малко инсайдс. И вали, естествено, за да стане по-интересно. Ако сте се чудили и се чудите как се правят хубави размазани кадри на коли в движение, които изглеждат, че се движат с 200, ето така се правят. Радо се облегнал почти удобно в багажника на Панамерата и ние, Ралф и Тайкана, колегите от Босна, се движиме кола до кола. 911 Normal Track. Имам спорт. Отивам на спорт. Оглеждам се, камерите работят. Не искам да направя U-turn. Искам да дам газ. Моля ви се, Porsche, не спирайте с този двигател. Искам да го правите още дълги години. И искам да го имам също така, защото нищо не може да се сравни с звука и линейността на този мотор. 6 цилиндров, 4 литров, 470 Нм максималния въртящ момент и 510 коня, които отиват само към задните колела. В интересна истината не знам тази дали има задни завиващи или не, но начинът, по който се усеща, е толкова натурален и естествен, а мотора се развърта до 9000 оборота и звучи брутално, дори с серийната изпускателна система. 3,4 секунди от 0 до 100 ускорението за версията с PDK, т.е. тази. 3,9 секунди е с ръчната скорост на кутия, която бих избрал. Много труден, не въпрос, а труден отговор, защото ПДК кутията е брутална. Ще пробвам ускорението всъщност как е от място с лаунч контрол, само да изляза на правата. Може би ви се струва малко хаотичен разговор, ами, но колата не е за много време с нас. 150 км имаме да направим двама човека. Използвам времето да ви споделя впечатленията, които са... Просто тази кола е мечта. Искам някой ден да имам 911 GT, някакво да е. Сега тук колегата Стейкана направи старт някъде. Отговаря веднага на... Да! Ето, тук е права на надолнище, но няма значение, няма коли. Спирачката. О, извинявам се за кикота ми, но просто така не съм се забавлявал в кола. Не помня от кога. На електрическото ускорение на Тайкана. Брутален е, но това, което е съпроводено с звука на 4 литрови двигател, не може да се сравни с 3 секунди, 2 секунди, 0 до 100 или с 1 секунда, ако има и такива автомобили въобще. Знаете ли кое е най-неприятното в случая? Ето това. Че това нещо ще трябва да го дам после на Porsche и да се кача на самолет. Просто каквото да ви кажа за тази кола ще е малко. За щастие имах възможността да я карам и на писта в Истанбул парк, сравнено с GT4 RS, което също трябваше днес да го караме, но за съжаление
съжаление, колата е спукала гума още на първия ден. Нямат заместител и затова се налага да караме само GT3-ката, което всъщност далеч не е лошо, както виждате. Базови впечатления. Колата е брутална. А това са колегите с Тайкана, които ни чакат, защото тяхната навигация някакси не могат да се преборят с нея и трябва да ни следват. Така, бяха добри да ми изчакат да си свършат този разговор, че... Продължаваме нататък с програмата. Имаме почивка за обяд. Искам да ви покажа някои от другите автомобили, които ще да кажа, ще караме. И всъщност сме разпределени по групи, не може да караме всичко. Така или иначе ви казах, че караме може би най-готините. Но пак повтарям, кофти Porsche няма. Тарга, която е GTS модификацията. Ние ще се преберем с това, което е Taycan Turbo S, пише електрик отстрани, с карбон керамични спирачки в черно, но за него по-подробно. Има 911 Turbo, като не е Turbo S-ката, по-много мощната версия. Turbo S-ката е 650 км, тази е малко по-малко, но въпреки това предполагам, че доста добре се движи. И е заключена с жълт километраж, но това няма значение. Тази Panamera е за снимачния екип. И за GT3-ката още няколко неща исках да ви кажа, че разликата между нея и нормалната е и също в предната част, където ето тази част е цвета на купето, при версията с крилото е черна. Това е разлика, пак също е карбон. Нищо, че не се вижда. И другото е Cross Turismo-то, което е оффроуд версията, така да го наречем. Направихме статично представяне на него преди известно време в Porsche Center София. Той е като комбито, само че е по-вдигнато, с 3 см е по-високо от стандартния вариант, ако е с оффроуд пакета, а с 2 ако не е, този е с оффроуд пакета, който може да се познае по тези перки. Всъщност изглежда по-спортно пистово, отколкото оффроуд, но така го наричат от Porsche, с тези характерни за Cross Turismo джанти, които са черни в случая. И портовете са стандартните, не са онези. Може би знаете, виждали сте, има капачета с плъзгане на пръст. Плъзгат и той се отваря автоматично, но тази система се доплаща и тежи 18 кг повече, което е интересен факт. Колегите потеглят с GT3-ката, а ние с Taycan. Taycan Turbo S, който сме ви представили, но въпреки това реших, че е добре да направим едно кръгче и най-малкото един лаунч старт, който, честно казано, не е от най-приятните неща, защото колата е много, знаете, ускорява много бързо. В случая Turbo S означава върховата модификация или два електромотора и сумарна пикова мощност от 761 конски сили и 1050 ньютон метра максимален въртящ момент, 0 до 100 за 2,8 секунди официално, реално най-вероятно е по-бързо. Не, най-вероятно ми го има и на различни видеа, колеги са го тествали. И също така от 0 до 200 е 9,6 секунди, максималната скорост е 260 км в час. Защо ускорява колата толкова бързо? Защото първо, че е много мощна, и второ, има скоростна кутия и на задната ос. Един от малкото електромобили с такова нещо. Ето тук има една права, на която смятам да направя един лаунч, за да демонстрирам колко всъщност е бърза колата. Слагам телефона тук, искам да сложа шапката тук. Ралф, готов ли си? Yes! Individual, Sport Plus, само да мина тази Шкода. Тя тръгне без това шапката, но... А те са... Те даже са... Това бяха полицаи и не беше много добре да е лаунч на колата точно пред тях. Така че ще изчакам малко. И докато стигнем до мястото за лаунча, някои неща за управлението, колата е изненада, много по-комфортна от GT3 Touring Package, което е логично, и усеща се, вулана е тежък и е с алкантара. Въздушно окачването и за ежедневна употреба, наистина тази кола е доста по-практична, естествено, защото имате и две задни седалки и по-голям багажник. Всъщност даже имате два багажника, един отпред и един отзад. В момента съм на Sport Plus, като и спирачките работят, както виждате. Това бяха еленчета, нещо такова. Ето тук е перфектно за лаунч. Хубаво е, че и полицията, и елените минаха преди лаунч старта.
Ралф се смее, но е хубаво, ето шапката така и до неприятната част. И шапката ми е някъде под на задната седалка е всъщност, така че да, няма да правя повече ускорения с стъкан, защото не е наистина приятно и не, все още не мога да разбера защо много хора, когато става въпрос за електромобил, веднага гледат колко е бърз до 100 км в час и колко пробег има. Айде, пробегът от една страна е важен, т.е. винаги е важен, но той много зависи от различни фактори, но да, за 0 до 100 си е, както го наричат, selling point или нещо, с което те кажете, ето нашата, кое е по-бърза от вашата. Знаете, Tesla и Porsche редовно си мерят способностите, да го кажа, с това нещо. Не знам Model S Plate колко е бърза всъщност, не ги следя, т.е. забравих вече последните постижения колко е, но така със сигурност е много бърз, даже неприятно бърз, когато искате да направите лаунч. Но ще мина на спорт режим и на норма, колата би трябвало да стане и по-комфортно и волана да олекне. Имаше въпрос на пресконференцията сутринта, ще има ли фейслифт колата тази година и човекът каза от Porsche, че няма да има, не се очаква, но не каза кога се очакват подобрения на модела и скоро даже в интернет се появиха снимки на тайканска муфлаж с спойлер отзад и с надпис TDI. Някой от тестовете пилоти на Porsche инженери е решил да си направи шега явно. Колегите, които карах колата сутринта, казаха, че при 90 и няколко процента почти пълна, но не съвсем пълна батерия, давало 350 пробег възможен, а в случая батерията е 72%, но както и казах, особено Тайкан има доста добра рекуперация. Преди 2020 година всъщност карах Тайкан доста време, една седмица го карах с гости от Германия и там от Бузулджа надолу колата не мръдна като рейндж, даже се качи рейнджа заради рекуперацията на енергията. Но, както ви казах, това не е ревю на Тайкан толкова, колкото леко запознанство с базовите неща на колата, защото се прибираме към хотела и приключва нашето Porsche приключение. Е хубаво да се направи този контраст между GT3 и между Тайкан. Затова от Porsche ни поканиха всъщност, защото поводът основния е 75 години Porsche, 75 години откакто господин Porsche е създал първия 356 Roadster Type 1 единицата, в който всъщност в Австрия го е направил първото Porsche, което носи името Porsche. Това също е интересен факт. И се стига до моменти като днешния, който гамата на Porsche има модели с двигатели с вътрешно горене, атмосферни все още като GT3, независимо дали е туринг, и електрически модели като Тайкан, което е също първо електрическото, което е първото електрическо Porsche. А целта на марката е до 2030 година 80% от моделите и да са на ток. Моето, ще я кажа нашето, но нашето към Дизи, приключение с Porsche в Прага, в този хотел Mama Shelter. Дойдох с ето това нещо, с Тайкан Turbo S, който ви казах в контраст как се държи спрямо 911 GT3. Ако трябва да избирам между двете, бих избрал GT3-ката със сигурност. Но това е по-добрия вариант, ако ви трябва семейен автомобил, макар че този е електрически. Достатъчно с заключенията за колата. Благодаря ви, че гледахте от място, което всъщност вмятам още нещо за Тайкан. През 2020 година, преди 3 години бях тук на същото място, този път тогава всъщност с Тома Рибаров на премиерата на Тайкан за Европа, или поне локална премиера беше. Изключително впечатляващо събитие, колата бе спусната в една сграда, която е високоволтова лаборатория, бе спусната отгоре с вериги, беше изключително ефектно. Казвам ви довиждане, надявам се да ви е било интересно. Опитах се да ви запозная накратко с автомобилите, които също караме не много време, но въпреки това перфектен случай да покарам GT3 не на писта, където съм я карал. Имаме видео от Истанбул парк, в нормална среда. Така че
Това е за сега от мен, нас, YouTube, Instagram, Facebook и сайта DizzyRiders.bg. Чао!